Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Stuntfest и както ви обещах ще играем къстъм нива. Освен това искам да добавя, че днес е черният петък на ZOMBG, именно Cyber Monday. Всеки, който от вас е пропуснал да посети сайта и да види промоциите, може да го направи. И ако някой иска да направи ниво за мен в тази игра, съответно ако я има, ще бъда благодарен да ми изпрати линка по Facebook страницата, съответно да изигра неговото ниво. А сега ние да започваме с ето това. Добавих много, но не знам защо само тия ми работят. Така. Да започваме, това е за време. Фел. Не знаех, че завой е толкова остър, добре. Давай, деденце! Газ до дупка! Това бе! Вау! Тук трябва да направя лупинг! Мале, е това е, това е мега яко. Така. Let's do this! Woo! Е, колата се взриви, бе, флак! Стой, кола! Не, гръмвай! О, живи сме! Живи сме, добре! Сяда къде? Оле, боже, това е импосибъл, бе! Така, пичове! О-оу! Неодит. И така, пичове, време да подсъкаме малко пинбол, като трябва да скоча от колата. Стотинката. О, да, едната я взех. Не надолу, бе! Не надолу, бе, нагоре! А така. Нагоре. Нагоре. Не на там! Не на там! Има още 90 джъмпа! Така, възможно най-много стотинки трябва да взема. Мале. Те ми щупиха костите! Фак, вече съм неуправлируем! Бле, фак, умрях. Чайте. Се опитам да се изкача първо най-нагоре. Пък тогава... Оу май гад. Оу май гад, това ще бъде пично. Не! Рип! Суиди! Твой рете, май френд! Дайте да пробвам обаче с колата! Леле! То колата, да, изхвърлиме, браво! Как може да си промена камерата? Искам да си промена камерата! Не ми се прави на умряла! Жив съм, бе! Дано камерата ми бъгна! Не! Не ще си чупа костите! Не искам да мръ! Умрях! Още стотинки, още! Фак! Нямам шанс за повече. 230, 260! Даже изпаднах от това, фак! Така, време за нещо опасно! Да видим! Добре, на тук! На дебе! Не трябваше да падам. Абе, какви са тия машини, бе? Ох. О, гумата! Чакай, Пенчо! Ще изпадна! Искам да завъртя! Фак! Не! Станах на кайма! Така, сега ще чакаме перфектен момент! Газ до дупка! Фак! О, не! Ебава си се с мен! Колата ми запецна тук! Тук ще чакаме! Газ до дупка! Ау! Приключихме курса! Не! Защо? Както виждате, тези нива са адски трудни, понеже хората ги правят някакви ненормални.
Така казах в началото на клипа, ако желаете, може да направите някакво ниво за мен. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако така може да го харесате, да оставите ми коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всеки ден. Бурчак с мен, ще си в следващия клип. Чао!